Така, започни бавен ритъм и го задръж, или всичко ще се прецака. Дадено. Пара. Тате, защо изяде картофките ми ти? Я ги купила за себе си, ала не видя и сълзите ми. Тате, ти обичаш ли ме? Моля, покажи го, хайде докажи го. Какъв баща картофките на дъщеря си ще изяде? Тате, ти разбрали как разплачах се видяли? Пада.